Обичате да харчите, но трябва и да работите, за да има какво да харчите. Какво по-хубаво от това да споделяш информация? Всеки обича да разказва какво му е харесало и какво не. Затова това, което ти предлагам, е точно това. Купи си продукти, които така или иначе изразходваш и отиват в канала. Шампуани, паста, зъби, парфюми. И когато споделиш на хората за тях, твоя ежемесечен разход отива директно в графа приходи. Защото когато споделяш, компанията вижда това нещо. Компанията, която си се доверил и си ползвал нейните продукти и започва да ти изплаща твоите възнаграждения. Стоиш къщи, харчиш, ползваш и печелиш. Какво по-хубаво от това? Попитай ме как, довери ми се и ще те научи. Всеки ползва витамини, шампуани, парфюми. Всеки търси качество. Тук имаш качество и приход.